Ако се чувстваш объркан, сякаш се въртиш в омагьосан кръг, ако усещаш, че има нещо повече и търсиш по-дълбок смисъл в живота, ако искаш да опознаеш най-великата книга в света, 3 минути с Библията е твоя канал. Време и място да се потопим в един нов и различен свят, без излишни религиозности, без трудни теологични термини, без дълги литургии, място, където темите избираш ти. Очакват ни много награди и изненади. Аз съм Тони, започваме след малко. Библията, Светото Писание, книгата на книгите, Евангелието са някои от имената на тази уникална книга, записана в рекордите на Гинес през 2021 година за най-продавана книга в света за всички времена, с разпространение между 5 и 7 милиарда копия. Тя е почитана от над 2 милиарда християни. Книга, която е била обект на противоречия, ожесточени борби, която е вдъхновяла някои от най-известните българи. Иван Вазов някога е казал: "Аз не зная под небето друга книга по-могъщата и всеобща, каквато е Библията. Там, дето Библията се знае, че те злините са случайни, а добродетелите трайни спътници в живота." Очудвам се, че тази книга тъй слабо се знае у нас не само от миряните, но и от духовниците. В тази книга са скрити съдбоносни пророчества, дълбоки тайни, удивителни чудеса, носени през вековете. Дали Библията е автентичното послание на Бог към човека, или е проект на група от хора, живяли в далечно минало с цел промиване на мозъци? Дали от живелица, която противоречи на здравия разум и науката, или е по-актуална от всякога? Дали през вековете, от превод на превод, смисъл на думите се е изгубил, или основната идея се е запазила непокътната? Ще решите вие. Ако си чел поне откъс от Библията, напиши един коментар под видеото какво ти е направило впечатление. Някои от темите, които ще разгледаме. Автентична ли е Библията? Кой е най-добрият превод и най-доброто приложение? Смисълът на човешкия живот? Силата на думите? Изпълнените пророчества? Знаците на последното време? Удари един subscribe, за да не изпуснеш нещо и да започваме!